Снимки! Всеки момент е за снимки. Ето, прекрасна буря, разкошна на басейна. Обличайте всичко, хайде, кърпи, мърпи, всичко. Дръж, куча, Мише. Хайде, потегляме. Това е на Мишо телефона, гепваме го. Гепи, мама, слагай в чантата. Дръж чантата. Не бой се, няма страшно. Проста буря. Бе, Цвети, това е проста буря, бе, жена. Няма страшно. Айде, потегляме. Сине, обувай се. Топката не забравяйте, отдолу е топката. Добре, гепвам, айде. Дръж тали здраво, моля те. Цвети, очилата си вземи от масата. Добре, хайде, потегляме, дръжте си здраво, хайде. Лятна буря, няма страшно. Голям кеф. Айде, чао, басейнче, до другия път. Талина я е страх от бурята, между другото.